И здравейте, аз съм Ашли Кити и днес играя в сървъра на Crossfire Minecraft PvP България. И заради това е първият ми клип, всъщност, който и качвам за YouTube. До сега не съм качвала там клипове. Само искам да кажа, че този клип не е част от някоя поредица, а е просто информативен, нали, относно какво ще има. Но това не значи, че няма да снимам в Minecraft PvP България. Даже ще снимам, ще имам още много клипове тук. Отдолу в коментарите можете да пишете какво искате да снимам. Skyblock, Hunger Games, Mini Games. А то Skyblock също сигурно ще снимам и скоро очаквайте клипове на канала ми относно, нали, Skyblock. Аз ще правя също и giveaway и още някои неща на Minecraft, така че следете канала ми. Ще има много яки неща. Даже съм подготвила две специални поредици, които за сега мисля да ги запазя в тайна, за да ви държа, нали, в напрежение. Ще са много интересни. Това е за този клип. Не знам какво да кажа. Дано да ви хареса. Очаквайте още много клипове, както и giveaway, всичко. Ако искате да харесвате клипа, абонирайте се за мен. И това е. Айде, чао!